Добър ден на всички. Сега сме в този състав, за да ви съобщим нещо, което бяхме обещали преди... Колко беше вече? Времето ми се губи. Преди месеци нещо. Като дадахме първите милиони, като дадахме, казахме, че ще продължим, защото така си бяхме оговорили и с синдикатите. И днес на подпис приехме постановление номер 273, съгласно което отпускаме 184 милиона чрез бюджетите на Министерство на образованието и науката, Министерство на здравеопазването, Министерство на околната среда и водите и Министерство на земеделието и храните за възнаграждение в висшите държавни училища и в научните организации. Избързахме, тъй като не знаеме какво ще се реши. Знаете, в каква процедура са сега по сформиране на правителство. Вече не по сформиране на правителство, по решение на президента. И за да не кажат хората, те се скриха. Ако някой друг дойде на наше място, те се скриха и не си изпълниха обещанието. Решихме да го направим в такъв спешен порядък, за да са спокойни и синдикатите, и хората в академичния състав и по член 53, алинея 1 от Закона за висшето училище. Така че давам думата на колегите и те да кажат нещо. Ако имате някакви въпроси към мен или после, нека първо да изчерпиме тази тема и след това, ако имате въпроси и към мен, аз съм на разположение. Аз само да кажа, знаете, че с Закона за висшето образование бяха приети промени за увеличаване на възнагражденията на академичния състав и на лицата по член 53 от Закона за висшето образование в научните институции. Осигурени са, беше днес прието постановлението, осигурени са 184 милиона от бюджета чрез преструктуриране на разходи. Анализите са изготвени от Министерство на образованието и науката по предложение на съответните първостепенни разпоредители с бюджет, към които са съответните научни институции. Става въпрос за Селскостопанска академия, за Българска академия на науките, за Националния институт по метеорология и хидрология и други. Така че, ако имате някакви въпроси, съм на вашето разположение. Благодаря. Добър ден на всички, уважаеми господин премиер, уважаеми госпожо финансов министър и вице-премиер, уважаеми социални партньори, господин президент. Всъщност това е един акт на Министерския съвет, който е свързан с една важна политика по отношение на развитие на висшето образование и научните изследвания в България. Искам само да припомня, че преди няколко месеца бяха отпуснати над 70 милиона, близо 80 милиона лева за повишаване на заплатите на академичния състав и на академичния състав, който е с непреподавателски функции. Тези нови 184 милиона лева ще доведат до това, че заплатите на най-ниската академична длъжност асистент ще могат да нарастат до 2516 лева. Искам да обърна внимание, че една година заплата на асистентите ще се увеличи с 1000 лева, което е една много сериозна инвестиция в младостта, интелекта и бъдещето на България. Освен това, искам да ви уверя, че вече имаме разговори с социалните партньори, съвета на ректорите. Те средства, които са за достигане на тези 180% от средната брутна работна заплата като възнаграждение на академичния състав няма да бъдат дадени на броя хабилитирани лица и преподаватели и асистенти, а ще бъдат разпределени съобразно два основни коефициента. На първо място увеличаваме значително най-ниско финансираните професионални направления до сега, чрез повишаване с 67% на коефициентите за финансиране на професионални направления. Постановлението, обсъждането на това постановление ще излезе веднага след като бъде публикувано настоящото постановление Държавен вестник. И второ, разпределението на средствата по висше училище ще бъде съобразно коефициента за качество, т.е.
повече средства ще получат висши училища, университети, които имат по-високо качество на обучение, и по този начин ще се стимулира възможността за развитието на висшето образование от гледна точка на развитие на най-добрите и професионални направления, висши училища и университети. Още веднъж искам да благодаря и на министър-председателя, на финансовия министър, защото наистина едно такова постановление дава огромна възможност за изпълнение първо промените закона за висше образование и развитието на висшите училища в България. Благодаря ви още веднъж. Здравейте и от мен. Това, което се случва днеска, е една от стъпките, които отдавна трябваше да бъдат направени по отношение на работещите в висшето образование, дотолкова доколкото работещите в средното образование, специално преподавателския състав, от години изпревариха работещите в висшето образование, което е със сигурност сериозна аномалия, най-меко казано. Когато висшето образование изостава от средното, определено не е добре. Да припомним, че водихме дълги разговори, имаше сериозни разправи, имаше протести. Тук сега се сетих преди малко, че подписахме и някакви споразумения с едни политически сили в някакво народно събрание, от което не че излезе кой знае какво. Хубавото нещо е, че в крайна сметка се намери решението на въпроса и сега стигам до най-трудната за мен част. Да благодаря на политици, защото моята работа е по-различна на хора, които управляват държавата. Така че благодаря на министър-председателя, на министъра на образованието и на науката, на министъра на финансите, макар да не съм сигурен, че спазих реда на заслугите, така да го кажем, във всичкото това, макар че там нещата е трудно да бъдат разделени. Искам да благодаря и на председателя на парламентарната комисия по образование и наука и на главния секретар на Министерския съвет, без чиято помощ нямаше, най-малкото нямаше това нещо да се случи днес. Така че тази първа хубава, важна стъпка е направена. Ние ще продължим да се движим в тая посока, дотолкова доколкото всички знаем, че висшето образование е един неразделен елемент от цялата верига на образованието и няма как всичките части на образованието да не се движат в някакъв вид хармония, която днеска ще започнем да постигаме. Тя не е постигната, но ще започнем да я постигаме тогава, когато осигурим устойчивостта на тази система и поправим другите недостатъци в нея, които не са парични. Благодаря. Добър ден и от мен. Лиляна Вълчева съм, председател на Синдикат Висше образование и наука в КНСБ. Бързам да отговоря на един въпрос, който задавахте вие и ваши колеги през последният месец, а той беше 30 юни мина, какво става при вас? При нас нещата се случиха малко по-бавно, но за сметка на това ги изчислихме с такава точност и прецизност, че сега сме готови като едно след друго постановленията да бъдат факт. Защото висшето образование, уважаеми колеги, е много сложна система и висшите училища не взимат парите просто така, взимат ги днес и ги дават утре за заплати. При нас изчисленията са свързани, както чухте от министър Цоков, с много коефициенти и с много сложни професионални направления, специалности, комплексни оценки за качество, реализация на пазара на труда. Аз пожелавам на всички в държавата да следват една такава качествена оценка на своята работа, защото това дава стимул. Стимулът от 184 лева е поредната реформа в системата на висшето образование. На първо място ние даваме на 20 000 работещи в системата на висшето образование и науката, разбирайте държавни висши училища и научни организации. Това са 13 600 академичен състав и 3600 работещи със средно и висше образование, хора, които подпомагат научно-техническата, научно-изследователската, научно-спортната и научно-творческата дейност. Като цяло, член 53, за който споменаха и тук колегите, се отнасят до онези научни организации, които са акредитирани от НАОА с оценка между 8 и 10 по докторски програми. Затова по-големият дял в тези 20 000 души са хората от държавните висши училища.
Благодарността, която с огромно удоволствие ще поднесе от името на 2200 млади асистенти. Младите колеги ще получат едно сериозно увеличение от януари и сега от 1 април, защото всичко ще бъде с задна дата, в размер на около 1000 лева. Надяваме се с това да привлечеме повече хора, защото за последните години имаше сериозен отлив. Началната заплата на асистента е база за останалите заплати на академичния състав. Това, което трябва да изпълним като изискване на Закона за висше образование, е 180% от средната брутна работна заплата на академичния състав спрямо средната за страната. Това горе-долу около 3630 лева и се постига по различните коефициенти, така че едни висши училища ще вземат 300 лева, но ще има висши училища, които са 300 000 лева, но ще има висши училища, които ще вземат 3 милиона лева. И всичко това е свързано с качеството на работата на колегите и на самите висши училища. Главен герой в цялата тази ситуация и двата месеца трудно не намери покой е финансовият министър, така че аз първо ще благодаря на госпожа Петкова, чийто кабинет ми стана като мой кабинет. И много често дори се я притеснявахме излишно, но нещата са така, така се развиват, че пари трудно се взимат от финансите, докато не ги докажеш. А доказателството беше в един отличен баланс с Министерство на образованието и науката, с финансовият екип на министър Цоков. Почти денонощно работихме, свършихме перфектна работа и ако имате конкретни въпроси, няма да ви досаждам, мога да ви кажа до стотинка всичко това, което сме направили. Но какво следва от тук нататък, господин премиер? Благодаря ви за бързият ход на подпис не само на тези средства и на предходните. Защото с публикуването на постановлението, днешното 273, ние очакваме въз основа на него и публикацията в Държавен вестник да направиме новия проект на постановление, което трябва да мина на едномесечно обсъждане, а това е постановлението за новите коефициенти. Защото тези 152 милиона лева, които идват специално за държавните висши училища, ще трябва да бъдат разпределени не за заплати, а по коефициенти и оттам за заслужени заплати. Така че е сложна нашата процедура, но въпреки всичко системата се подреди и наистина благодарностите са към и Красимир Вълчев, защото той постави началото. От 2021 година тази реформа е идея негова и наша на синдикатите. Заедно работихме. Днес можем да имаме и достойни заплати, но можем да имаме вече и всеки му според изработеното. Всяко висше училище на база доказани резултати ще получи съответните средства. Надявам се да удържи на думата министър Цоков с някои от висшите училища и научни институти с по-лоши показатели да сключим споразумения, в които ще участваме и ние като синдикати. Благодаря ви сърдечно. Особено на вас. Здравейте, аз ще бъда много кратък, тъй като моите колеги бяха много изчерпателни. Казвам се Валерий Апостолов и съм председател на синдикат Висше образование към Конфедерация на труда Подкрепа. Искам да кажа следното нещо. Това, което беше направено днес, е голяма крачка в областта на висшето образование в две посоки. Първо, искам да знаете, че това успокои системата. Системата беше наистина пред нервен срив. И второто, което искам да кажа, че това отваря вратите, тъй като в момента ние нямахме желаещи за започване на работа. Отваря вратите пред висшето образование за много млади хора, за много асистенти, за академично израстване. Това, което искам да споделя с вас, е, че искам да изкажа най-напред благодарност на министър-председателя за неговата мъжка дума. Той организира неговия екип в лицето на министъра на финансите и министъра на образованието, за да може това нещо, което всъщност ние говорихме преди един месец, да бъде факт. И разбира се, на групата народни представители, които март месец внесаха промяна в Закона за висшето образование. Нещо, което ние синдикатите от години се бориме. И завършвайки искам да ви кажа, че сега вече имаме и морков, освен тояга. Не можеше да има само тояга за висшето образование. Комплексни оценки, атестации, акредитации, публикации, научна дейност, преподавателска дейност и всъщност малки заплати. Сега вече това е сериозен скок и очаквам в близките години да има сериозно развитие пред академичната общност и въобще като цяло за висшето образование. Благодаря. Просто странична тема.
Може ли един по един? На всички. Така, господин Главчев, ще приемете ли да бъдете премиер в следващият служебен кабинет? Благодаря ви. Всъщност, вие ме питате едно и също. Да, въпросът е един. Първо знаете, че в процедура е в ход вече. Президента чете списъка в Конституцията, който Конституционният съд остави в действие. Ако на мене ми предложи президента Радев отново поста, аз ще го приема и заради целия екип, с който работим и с който виждате, че няма от какво да се срамуваме, а напротив, вършим си работата според мен прилично. Да не забравим, че организирахме избори прозрачни и честни, каквито не е имало до този момент. Ако някой има нещо друго да каже по темата, съм готов много да споря. Не само аз, а и всички, които работим. Но освен това, когато беше предишния, т.е. този мандат, който ми беше връчен от президента, казах, че основната задача са ни честни и прозрачни избори, което направихме. А другата основна задача беше да запазим европейския път, който е поела България от преди много години, 20 и повече години, е поела този път. И това смятам, че направихме. И последното е да решаваме проблемите, които възникват във времето на нашия мандат. И мисля, че и това направихме. Така че отговорих ви мисля на въпроса. Да, ще приема и заради целия екип, който според мен работи много добре през този период. И още един въпрос. Днес беше внесен законопроект за изменение на закона за Сметната палата, според който председателят на Сметната палата да не предлага заместниците си. Как бихте коментирал тези промени? Не бих влизал в работата на друга власт, а именно на законодателната. Народните представители имат своето право да внесат всякакви законопроекти, както впрочем и Министерски съвет, но тук става въпрос за законопроект, внесен от народни представители. Те имат своето основание, сигурно, ще го обсъдят по надлежния ред в Народното събрание, ще се види дали са спазени всички изисквания. Не е работа на Министерски съвет и на министър-председателя да дава оценка на проектите за закони в Народното събрание, внесени от когото и да било. И още два въпроса. Всъщност казахте за екипа и за това колко работа сте свършили, ако евентуално станете отново премиер, мислите ли за рокади? И бяхте казали, че не искате повече да съвместявате две длъжности. Мислите ли кой ще бъде министър на външните работи? Това много навлизаме напред в процедурата. Аз ви казах, че ако президента ми предложи и изчерпал всички други възможности и ми предложи, тогава бих приел, казах какво ми е основанието и заради екипа, който се справи много добре. Първия, който бих сменил, е министъра на външните работи.